Русия и Швейцария потвърдиха готовността си за развитие на отношенията във всички сфери. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров на пресконференция след преговорите с швейцарския си колега Иняцио Касис в сряда. Министърът на външните работи на Русия Сергей Лавров отбеляза, че връзките между Русия и Швейцария имат отдавнашна история, опират се на принципите на равноправие, взаимно уважение и отчитане на интересите един на друг. Днес ние потвърдихме взаимния стремеж към тяхното по-нататъчно динамично развитие във всички области, подчерта Лавров. Освен успешно развиващия се диалог, министърът особено се спря на търговско-икономическите отношения между двете страни. Според него през миналата година стокообменът е достигнал 7,5 милиарда долара, като се е увеличил с повече от 20%. И през първото тримесечие на тази година също е фиксирал ръст от 18%. Руският дипломат също така отбеляза, че швейцарските инвестиции в Русия се изчисляват на 12 милиарда долара, а руските инвестиции в Швейцария на 18 милиарда. Той подчерта, че страните също така изразяват намерение да развиват междурегионалните връзки. Руският външен министър благодари на швейцарските си партньори за неизменно добросъвестното изпълнение на функциите по представителството на интересите на Русия в Грузия, както и за тяхното съдействие при изпълнението на руско-грузинското споразумение за основни принципи на механизма за митническо администриране и мониторинг на търговията със стоки. На швейцарската страна беше изказана и благодарност за провеждането на женевските дискусии по въпросите за стабилността и сигурността в Закавказието. В хода на преговорите бяха обсъдени ситуацията в Близкия изток, в Северна Африка и в Сирия. Ние сме привързани към решенията на ООН относно близкоисточното урегулиране. Споделихме с нашите колеги информация за усилията на Русия, заедно с други страни за стабилизиране на положението в Сирия, преди всичко по линия на Астанинския формат. Също така смятаме за важно на този етап да отстраним двойните стандарти по въпросите за оказване на хуманитарна помощ на цялото сирийско население на недискриминационна основа и да се осигури такъв подход към възстановяването на инфраструктура за завръщане на бежанците, каза първият руски дипломат. По време на преговорите не е пропусната и Венецуела. Дипломатите са анализирали ситуацията в тази страна. И Русия, и Швейцария се обявяват за урегулирането на положението по изключително мирен и политически път. Ние приветстваме онези усилия, които се предприемат в това отношение в различни формати, подчерта Лавров. Според министърът, преговорите са потвърдили, че Руската федерация и Швейцария имат близки позиции за необходимостта да се запази съвместният всеобемен план за действие по иранската ядрена програма. Руската страна също така е споделила с швейцарската своята оценка за ситуацията в областта на стратегическата стабилност, в това число и в светлината на излизането на Съединените американски щати от договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие.